Здравейте, мили мои! Днешната тема ще е, както винаги, много интересна и това е да започнем нещо отново, от начало. Ново начало, ново нещо. Тази тема ми е много близка, защото аз не знам, обичам ли го това или така се получава, но в живота ми аз постоянно започвам нещо ново. Нов проект, ново дело, нов бизнес, нещо ново. Нов живот в нова държава, постоянно нещо се случва и мисля, че до някаква степен вече мога дори да дам някакви съвети, препоръки и идеи за тези от вас, които възможно имат някакви страхове. Как да започне нещо ново? Искат да започнат нещо ново, но не знаят как. Аз ще кажа някои мои идеи и възможно те до някаква степен ще ви помогнат. По принцип, всяко нещо, което съм започвала и което съм започвала така съвсем друга сфера, друга област, винаги така се получава съвсем ново нещо, аз винаги го завършвам, така да кажем, до края, до някаква степен успешно. Да, аз не се отказвам бързо и смятам, че всичко нещо докарвам до някакъв определен за мен успех, така че мога вече да дам препоръки, през които минах аз. Започване на нещо ново е винаги страшно. За всеки. Всеки има страхове. Повярвайте, ако гледате някой супер успешен човек, който започнал нещо ново и си мислите, лесно му е той, виж как започна и как добре се получиха нещата. Не е така. Всеки човек има страхове и има притеснения, има разни мисли, които го мъчат. Основните неща, които ще помогнат, така поне смятам аз, ако искате да започнете нещо ново, е първото. Да не гледате на другите. Ще кажете сега, например, да, как да не гледаш, ти ако искаш да започнеш, добре, дайте да говорим бизнес, да, някакъв, въпреки че това всичко касае. Ти ако почнеш да искаш да правиш нещо ново, не трябва ли да погледнеш конкурентите и другите какво правят? Разбира се. Гледаш, изучаваш, но правиш така, както ти го виждаш и ти си го представяш. Това е много важен момент, който обягва доста често от хората. Гледайки другите, започваме да ги копипействаме, така да кажем. Той прави така, той е успешен, дай и аз да правя така, да съм успешен. Аз съм прочела супер много книги за успешния успех. Супер много хора следя и анализирам и изучавам успешни. И това, което мога да ви кажа, че всеки успех е различен. И никой не може да повтори успеха на другия. Сега вие ще кажете, Даря, ама ти сега ни даваш препоръки, все едно да повторим нещо. Не, аз ви давам идеи. Гледайки другите, гледайте какво правят те, как го правят. И после го прикарвайте през себе си. Това е много важно. Ако започвате нещо ново, ще се загубите и няма как да постигнете нещо, ако се опитвате да бъдете като някой. Намерете вашата идея. Това е първо. Второ, бъдете последователни в това, което правите. Това е най-основната грешка на всеки, който решава нещо да прави, което не е правил още. Хората много бързо се отказват. Това е във всичко, нали знаете? Няма мотивация, има дисциплина, както се вика. Дайте си доста сериозен срок, в който да прецените дали това нещо е ваше, дали това върви, дали това има смисъл. Много често хората се отказват след 1 месец. Да, дори стигат до 1 месец в някакви неща, аз много наблюдавам, и се отказват. Защото, разбира се, ако започваш нещо съвсем ново, 1 месец е само горе-долу да разбереш поне нещичко как да правиш. И разбира се, че още няма да имаш последователи, фенове, клиенти и така нататък, защото ти тъкмо започваш. Дай си време. Колко време? От моя опит, пак да кажа, започвала съм често нови неща, които стигаха до някаква успешна точка, която аз смятах, че е успешна. Поне 1 година. Между другото, така и в тренировките. Дай си поне 1 година редовно правене на нещо, преди да кажеш, че не става. 1 година защо? Да се сменят всички 4 сезона,
лято, есен, зима, да минеш през всички календарни интересни дни. Какво имам предвид? Да минеш през празнични, през почивни, през Коледа, лято, морета на хората, уикенди, не уикенди и така нататък. Да минеш през всичко това през цялата година и да прецениш кога е твоят силен сезон, при всеки различно. Кога не, или кога какво се прави, кога не. Така че минимум 1 година си давайте, ако започвате нещо ново. Хората се отказват толкова рано, преди изобщо да са видяли какво може да се случи. Третото нещо. През тази 1 година, докато вие започвате нещо ново, бъдете редовни в това, което правите. Ако започвате нещо и днес сте го направили, утре сте го направили, после ви хвана депресията, че никой не ви гледа, не ви слуша, не ви купува нещата, не знам, не идва при вас, не знам си какво, всеки нещо свое. И вие, аз за нищо не ставам, отказвате се. Минава месец, вие там продължавате да си го мислите и изведнъж. Пак ще започна. Всяко спиране, вие трябва да започнете вашата 1 година от начало. Ето така си го смятайте. Честно убедих се в това. Най-сложното започва след месец и половина. Защото ти разбираш, че ти вече си дал толкова, а отсреща, пак да кажем, няма значение какво, не получаваш това, което очакваше. И тогава хората спират. Не. Редовно правене. Ден след ден. Сложете си някакъв график на това редовно правене. Правя го тогава и го правите винаги тогава. Следващото нещо. През този период, в който вие, започвайки нещо ново, тъкмо навлизате в нещата, просто кажете си, това между другото нашето его ни дава, че аз съм начинаещ сега. Аз съм зелен и тъкмо започвам. Дори преди да сте били най-мега мастър, специалист, професионалист в нещо, започвайки нещо ново, бъдете готови да слезете долу. Това също е едно от най-често срещаните, така да кажем, проблеми при хората, които решават да си променят живота или нещо. Те не осъзнават, че възможно те ще трябва отгоре да паднат додолу, за да започнат от начало. И понякога егото не го дава. И те са, аз съм такъв специалист, веди, какво си тук сега, защо не се получава? Бъди готов да станеш начинаещ и абсолютно зелен новак. Следващото нещо. Сега ще дам едно сравнение. Вие когато се премествате в нов апартамент, в ново жилище, няма значение къде, представете си. Не говоря за купуване, дори да сте под наем. Няма значение, просто се местите и разбирате, че ще живеете за известен период на това място. Първо вие се местите, поне аз и често се местим, едно такова, влизаш в нов апартамент и той още не е твой. Нали? Енергията в него не е твоя. Дори мирише не на теб, дори да е нов. Нещо не е твое. И ти започваш да го правиш твой. Нали? Ти започваш, тук ще стои това, тук ми е моята любима чашка, тук така, тук ще взема такива пердета, тук това. И след времето, особено ако погледнете след половин година, това вече е ваш апартамент. В него живее вашата енергия. Същото може да си го представите с всеки нов проект и ново нещо, което започвате. Вие трябва да си подредите първо това ново пространство и да го нагодите за вас и да го направите ваше. Трябва време. Вие да свикнете, както се вика, да? Къде какво лежи на кои места. Вие трябва да свикнете как го правите. Как правите това в това нещо и това. Какви сте в това ново нещо. Това е толкова важно. Затова е нужно това време да свикнете, защото не става така изведнъж, не става дори за месец. Нормално е, започвайки нещо ново, да се лутате. Това е нормално. Вие трябва да намерите себе си. И за това да намерите себе си, само себе си, като идея в това нещо, минимум 6 месеца. Наистина. Сега,
Както казах, аз много обичам, честно, много обичам някаква тръпка, имам да започвам нещо ново, което не съм правила. Ето сега започнах този канал, започнах Инстаграм, където в Инстаграм започнах предизвикателство 1 година, 1 пост всеки ден. 365 поста ще направя. Сложно ли е? Сложно. Усещам се като абсолютно не знаеш, тъпа. Така ще го кажа. Усещам се тъпа в това нещо, защото аз съм свикнала да правя други неща, а сега правя съвсем различно нещо. Бях инструктор, това ми е познато, тренировки, тяло, а сега отивам в друго нещо. Още се лутам. Както казах, поне половин година трябва редовно да правите нещо и да разберете, а вие какви ще сте в това новото. Аз сега с моя Инстаграм тък му осъзнавам, да, и с този канал, и Фейсбук страничка, още не ми е ясно, да, някой, например, ми пише, ма ти искаш във Фейсбук да пишеш, а не пишеш. Аз още се нагаждам. Трябва ми време да разбера каква ще съм тук. Искаме или не искаме, ние навсякъде започваме да играем някаква определена роля. И това трябва също да го разбирате. В това нещо сте еди такива, каквито сте. В другото ще сте малко други. И аз сега разбирам, че до някаква степен е толкова все едно с мокър парцал по лицето. Сега усещам това, защото никой не ме слуша, никой не ме гледа. Аз съм свикнала, че в тренировъчната ми група, спортната общност, вече съм до някаква степен някакво име, някакъв авторитет. Сега съм никой. Но това е интересно. Това е интересно, когато още не те познават, не те знаят какъв си и да видиш дали можеш и тук да стигнеш до това ниво, да те слушат. Но това става само с времето. Всичко, което съм започвала, ми изискваше години. Нека бъдем честни. Години и при това аз съм доста упорито. Магаре редовно правене на нещо, за да видя какво мога аз, да го подредя така, както трябва и да ме опознаят хората. Така че, мисля, че мога да давам такива съвети, препоръки като това видео. Не се страхувайте да започнете, ако имате желание. Бъдете готови да започнете от нула и да сте никой в това, което започвате. Бъдете редовни. Не се отказвайте много рано. Вие трябва първо да намерите своя глас. Разбирате ли? Своята визия в това нещо. Това изисква време. Давайте си минимум 12 месеца, 1 година, за да можете да кажете: това май не е за мен. 1 година. Никакви 1 месец, 2 месеца, 2 седмици. Бъдете редовни, бъдете постоянни, бъдете сигурни в това, което правите, ако го правите с идея. Ако вие имате идея и не се лутате, а този каза така, дай да пробвам така, а този каза така. Спокойно, седнете и помислете, аз какво искам да правя, каква е моята идея. Повярвайте, ако всеки копипейства и копира другия, няма да е интересно. Бъдете себе си с вашата идея, но за това трябва време да си я намерите. Мисля, че това видео може да бъде полезно за някои от вас, които в момента са на някакъв кръстопът. Хем искам да започна, хем ме е страх. На всеки го е страх, повярвайте, всеки го е страх. Но ако имате желание, имате идея, започнете и следвайте тази идея. 365 дни, 24/7. Следвайте и ще видите дали тази идея има смисъл или не. Това е от мен. Целувки!